Сюджутските турци стават все по-смели с всеки изминал ден. Завземат земи и възпрепятстват достъпа до свещеният град. Трябва да потърсим помощ от Запада. Папата време има значително влияние върху западните кралства. Една молба към него може да ни донесе значителна подкрепа. Така е. Подгответе писмо да се опишем тежкото положение. Трябва да ги убедим, че отбраната на Константинопол и поклонническите пътища до Йерусалим засягат всички християни. Ваше святейшество, имате писмо от Византия. Я дай да видя. Алексей Комнин иска помощ срещу турците. Много хубаво. Скъпи Божии синове, въпреки че сте заклели да поддържате мира и да защитавате правата на църквата, ви очаква неотложна задача. На изток нашите християнски братя са изправени пред тежка ситуация, нападнати от турци и араби, които са завзели земи, завладяни в битки и са причинили разрушение. Дойде време да изпълним обещанията за помощ. Разпространете новината, широко изплатете всички, богати и бедни, рицари и пехотинци, за да защитим нашите събрати християни. Незабавните действия са от решаващо значение. Тези, които се присъединят към тази благородна кауза, ще намерят опрощение на греховете. Това ще стане с тази карта. Deus Vult! Deus Vult! Deus Vult! Deus Vult! Deus Vult! Deus Vult! Хуго Велики, брат на френския крал, който е бил свален от власт от папа Урбан II. Готфруа Дю Буйон, германски представител, бил се срещу Комнин. Боемонд I, Антиохийски, водач на най-опитната армия, тръгва с племенника си Танкрет. Рейман IV, смята се за лидер на походите, загубил се окото при битка. Свещеник Адемар, лидерът, избран от папата за походите, движи се с Рейман. Робърт II Фландърски, в добри отношения с Комнин, води неголяма армия. По пътя си, кръстоносците завземат много земи и участват в много битки. Първата голяма битка е в превзетия от турците Никея, който те обсаждат, но византийците сами си връщат контрола над града. Следва Антиохия, където заради страх от покушение, византийците се оттеглят от кръстоносния поход. Градът е превзет с големи загуби. Хуго е изпратен да поиска отново помощ от Византия, но получавайки отказ, се оттегля от похода. Адемар се разболява и умира. Боемонд остава в Антиохия. И така, след много време, най-накрая
Останалите 4 лидера успяха да стигнат до Йерусалим. Стигнахме! За 4 години. И какво по-точно ще правим тук? Ще завземем Йерусалим! Не беше ли ясно? С какво? Нямаме дърва, нямаме оръжа и нямаме войници! Ще чакаме знак от Бог. И какво по-точно ще е това? Ту-ту-ру! Идват кораби! Идваме от Женева. Дано дървесената от лодките е достатъчно. Всичко е предостатъчно. Дори след като армията на Реймон се проваля, с помощта на малко хитрост, Готфрой и Танкред успяват да влязат и в последствие да завладеят Йерусалим. А сега е време за... Стани богат! Нека започнем играта. Кой е основният инициатор на първия кръстоносен поход? През коя година започва първият кръстоносен поход? Кой град е основна цел на похода? Кой от следните кръстоносци не е водил